за дъра хора, аз съм Тролбеги, тук с мен пак Димката и това е шести епизод. Защото предния път снимахме да я казвам какво, един клип с една много смешна песен за нас. Нали? Нали, Димка? Да, чакай, че тук се прицелвам. И това е The Best Shaft. Shaft епизод. Ага. И там има едни, където идват. Ето го. Обаче съм бавен. Убиват ги. Чай, че оттам идва да е. И от тука. О, не можа да го убия. О, иди негачи силния да ти идва. Бягай, скривай се за теб. Знам. Нищо. Стай. И както виждате, аз съм носа с шафта, но не знам много. И то аз вчера си го купих. Аз имам апгрейднат шафт. Заради той е силен. Само за 8923 лева. И както да ви кажем е ТОС. Димката намеря един хак и не си го е пуснал, защото не иска в клипа да има хакери. Той не работи много, работи само спид хака му. Да. Егати нобовете има в този сървър. Ах, кой ли цепи отзаде, бе? Той е от нашата, бе. Как не цепи тогава? Той не взима хел. О, мъгъ, ти видя ли гоня? Да, как са Има ли го? пълна. Да. С мината. Минка. Идиота с мината. О, аз го отрепах. Аре, вей, как ме открадна кила. И сега по-хубаво ще ви, защото не го държа телефона, защото аз нямам на телефон. Аз съм го подпрял и заради е по-добре. Аре, то нищо не се показва. Никой няма, да, т.е. там не са крие. И там има един сигурно. Ей го! Цепи ма! Мъгъ. Ето го! О, ти го уби. Как бе? Как го убих? Ама ти се беше изсилил ли или? Да, бях. Кой те уби, бе? Не знам, някак си ме уби. С този апгрейднат шафт мога да убивам мамути. Кът мене. Обаче мамута гадното е, той е силен, обаче гадното е, че е бавен. Адски. Ето както виждате, едва... Моят мамут е малко бързичък, колкото стана е. 4 км в час. Защото ти си го подсилваш. Ангрейтнат. Що няма никой, бе? Ей, там има, бе! И тук има един. Ето ги, ги. Стига, шак да го убия! Аз го убих. Ей, там има един. Едва. Той от нашата. Не, ето го. Не можах сега. Че оттам се прицелват най-към нас. Не се прицелват към нас, по-скоро не към тях. Как го убиха то зад мене, бе? Аз го убих един. Не, бе, имаш един зад мен. Как му убиват, бе? И там, до табелата има един. Да, и сега. Гати, идиотите. Гати. Взеки ми знамето! Как го сделай? Тук беше. И отивам към наш. Арве, пазете го. Не, пазете го. Служи го. Махай се. И сега ще видите как ще го сложа. Да, сложих го. Видя ли? Да. Беше там просто и заради ти. И ти си с мамут и достави флага. Да, ти всички
ти се питат, стига, там. Абе, за кого ме избутаме? Ще я да го трепя. Не бяха, аз виж къде съм. Да, ти тук що мина. Ми да. И ме бутна. Айде, не оцелих. И аз, един. Как ме го оцелих, бе? На. Как го убиват, бе? Да, ти хел. Да, виждам. Кой? Някаква е сега. То ще го видиш клипа колко е бърз. Що аз да видя, това е мой клип. Да. Ми аз не снимам тебе. Не, ще видиш ти сигурно 100% си го видял. Аз го видях тук, що да. Отзад ми. Идват ми отзад! Така ли? Отзад! Убиха я го единия. Няма друг. Има още един. 6 на 7 за тях. Ето, ние сме шафтъри. Стигай, кой ма уби? Всичките от нашата са шафт, освен някакъв Исида. Ами да, той има хел в шия. Не, някакъв Исида да уби. И колко минути е станал клипа вече? Да, виж. И аз не знам, и след 2 минути ще го спираме вече. Защото аз не мога да качвам чак много. Можеш колкото мен. 20 минути. Обаче то ще стане 2 гигабайта и нещо заради. 2 гигабайта са доста. Аз. Дай. Не мога. Остави го. Ама аз го убих. Гатия е! Убиха ли то? Аз имам 300 XP, бе. Аз колко? 210. Един мах. Някакъв гръб ме цепи. Сега ще му видя сметката. Още 1 минута и го спирам. Ако искаш го спирай. Не, още малко. Само и тука. Да! Пази се, Кой го убил, бе? Не знам. И това беше от нас. Не, изчакай, искам малко. Добре, аре, още малко ще бъде. Пърна цели. Аз не знам, ме убиха. Нещо напият. То е много яко. Моля ви се, абонирайте се повече за мен и за Димката. Просто, защото ние сме адски добри. И гледайте повече моите клипове. Защото... Да. Знаеш кога? Твоите са нубски. Мога! Тус как мина пред мене, човек! Yes! Не! Кове, какво стана? Един се влага баш пред мене. The best of shaft! И сега да го спирам ли? Да. И това беше от нас. И чао!